Здравейте и добре дошли в следващият епизод на Размисли в колата. Днешната тема ще бъде малко по-сериозна и ще говоря и размишлявам върху нетолерантното шофиране и агресията по пътищата. Всеки от нас, който е шофьор, разбира се, пък и пътник, всеки, който се вози в превозно средство, ежедневно става свидетел на случки и ситуации, които са породени от нетолерантни шофьори и от агресия по пътищата. Тези ситуации понякога се развиват без последствия, понякога просто някой се ядосва, може би и да псува, но продължава напред. А понякога има ситуации, когато всъщност това води до много тежки ПТП-та и реално може да преобърне нашия живот за секунди. На първо място нека да разгледаме какво всъщност поражда това нетолерантно шофиране и тази агресия. Според мен един от основните фактори това е стресът в нашето ежедневие. Малко или много, всеки ден ние, когато ходим на работа, когато трябва да си вършим задълженията, по един или друг начин се натрупва някаква умора в нас, някакъв стрес, особено ако работим с хора, с клиенти. Всеки си има неговите си причини за ежедневието, неговите си мисли. Но всъщност, когато седнем зад волана, този стрес понякога избива, така да се каже, и води до едно нетолерантно и агресивно управление на превозното средство. Едни от най-така малките, може да ги нарека, неща, които се случват е примерно много типично за България. Някой стои за ляв завой, чака и някой друг минава най-отпред на колоната, от средата, прережда се, застава отпред, застъпва върху пешеходната пътека и от една страна пречи на пешеходците да пресекат, от друга страна всъщност този човек е един вид нетолерантен, защото всички са били на опашката, всички са чакали минута, 2, 3 и изведнъж се появява някой, който просто решава да мине. Нали? На никой не му е приятно това нещо. И от тук започват някакви случки, клаксони, обижданки, ръкомаханки. Друга такава случка е примерно много често в големите градове, когато някой се движи в лявата лента и спазва ограничението, кара с 50, някой друг застава зад него и вече почва да мига, да надува клаксон, дръпни се от пътя, пречиш ми, бързам. Добре да, ама нали ние сме в града, караме с 50 км в час. Все пак никой не знае откъде може да излезе някое дете, някой пешеходец да скочи на тротуара, както в последно време по мое наблюдение пешеходците не се оглеждат. Те виждат някаква пешеходна пътека, забили са погледите в телефоните и просто тръгват да пресечат. Те очакват, че една кола, която тежи тон и 200, в момента, в който натиснат спирачката, дори с 50 км в час, тя ще закове на място. Това не се случва. И понякога се стига до много лоши последствия. Затова пешеходците като участници в движението също трябва да бъдат толерантни
и най-малкото да се огледат. Това, че са на пешеходна пътека и има 1 метър между тях и колата, не означава, че колата ще успее да спре. Но явно не го разбират. Как може да променим това и да бъдем по-толерантни на пътя? На първо място трябва да сме по-спокойни. Това какво се случва в офиса, какво се случва в нашето ежедневие. Да, ние няма как да седнем в колата и да го забравим напълно, но трябва да знаем, че тогава, когато седнем да шофираме, ние сме отговорни за нас и за останалите участници в движението. Било то автомобили, пешеходци, колоездачи. Всеки е по някакъв начин отговорен за останалите участници. Затова на първо място е спокойствието. Трябва да сме спокойни, да следим добре пътната обстановка, да си подаваме мигачите, да си подаваме, да внимаваме. Точно говоря за толерантността и някакви хора ще минат върху пешеходците. Няма мигач, няма нищо. Трябва да знаем, че колкото и да бързаме, където и да искаме да отидем, всъщност отговорното шофиране ще ни закара от точка А до точка Б, а не примерно да натискаме постоянно педала на газта и да се пререждаме пред други автомобили и да сечем пътя на автомобилите, особено извън града, където скоростта е по-висока и има толкова много необмислени изпреварвания. Някой, който е преценил, че ще успее да тръгне, да изпревари и да се прибере, само че то не се случва точно така. Изпреварване в завой също е така доста проблемно, понеже не винаги хората мислят за последствията. Може би понякога просто търсят адреналина, да излязат, да изпреварят, да се приберат, но това не е начинът. Има достатъчно писти из цяла България, някой ако търси адреналин с кола, спокойно може да отиде, да се запише и да кара. В заключение ще кажа, че шофирането е колективна отговорност и всеки трябва да бъде по-толерантен на пътя. Да подава мигачи, да не сече пътя на другите участници в движението, да внимава като изпреварва, да бъде концентриран в самото шофиране и така ще бъдем сигурни, че ще стигнем от точка А до точка Б винаги когато трябва. Карайте внимателно и до следващия път.